Елдъс изигра много силни първи 40. Се появява в игра още на почивката на гостите, който е изгряваща серия, записва участие за Лече. И той е общо преди началото на кръга. Ето го Жегрова. Споменах вече, че Лече е печелил само веднъж от 22 мача в Торино. С този си гол Елдъс не е там. Стрел на Жегрова, победа за Юве над Лече. Проблемът за Лече е, че допуснали гол не печели. Победа на Жегрова. Говорила разлика от 5 пункта спрямо Верона. Тели е към Жегрова. Свободна е сега зоната на французина. Банда обаче е спрян от Жегрова. 21 годишният португалец е следен отблизо не само от Юве, но и от някои от другите грандове в Италия. Жегрова в финалните секунди на матчът. 5 минутки до края на редовните 90-те. Жегрова, канадецът овладя, намери Калулу, топката ще последва центриране с левия крак. Право увеличават